Господин Купчев, трудна задача за Беро е. Какво очакват от Треванш? Сърна, ключове. Ми, като знаем резултата от първия матч, трябва да бъдем по-агресивни, когато се защитаваме и разбира се, много по-често да атакуваме. Така или иначе, трябва да вкараме гол, ако искаме да продължим. Може ли да кажем, че Беро е ще рискува до края в този матч? Ми, премерено, да. В трите матча от Лига Европа пуснахте заложите на едни и същи футболисти. Може да очакваме някаква промяна в този матч? Не много. Два не толкова добри последни два мача за Берое. Очакваме ли да видим новото лице на Берое? Ми, то наистина, както казахте, е ново лице. Ако сравняваме отбора с миналата година, мачовете понякога има 7 човека, които са първи път, които от тая година са в Берое. Ясно е, че когато един или двама или трима отсъстват от даден отбор или са заменени от други, говорим вече, че нали, това е нов отбор, а пък какво да кажем за такъв брой. Тъй, че преди всичко време ни трябва. И лично за мен е малкото време, което имахме за подготовка. То не ни стига най-вече. Очакваме ли нови попълнения в състава? Вижда се, че в нападение нещата не са, може би, чак толкова добре. Не знам кой ви кара да правите такива генерални изводи. Тук сам казахте за два мача. Как не са добре, не знам. Преди това пък бяха добре, преди тия двата мача. Но всичко е възможно, не на всяка цена обаче. Може ли да дадем по-слабите действия в нападение последните два мача, по-скоро липсата на гол, на това, че може би най-много нови попълнения бяха именно в тази фаза и най-много нови футболисти в момента се стиковат в нападение? И точно. Ако така разсъждаваме, момчетата от съвсем скоро играят сами, не знаят какво точно трябва да правят в определения момент. Както казахме, времето ще работи с нас, така мисля. Може ли да говорим за умора преди този матч? Аз не съм усетил такова нещо. Лично също имах някакви притеснения, но не съм усетил нито на тренировка, нито в матча. А даже ако вземем последния матч с Монтана, не знам кой отбор изглеждаше по-уморен. Поне 5-6 хващания имаше на краката, нито едно на футболист отбора. Не съм усетил такова нещо, но имам някакви такива притеснения. Разбира се, че тук за кратко време трябва да изиграем още няколко важни матча и съм сигурен, че умора ще има. По-студеното време в Дания притеснява ли? Да ни притеснява. Напротив, би трябвало да ни радва. Много по-трудно се играе при тия температури. Имате ли някакви проблеми с контузия и футболисти? Не, нямаме. Всички са здрави.